We at Philip Morris Bulgaria were passionate about understanding our consumers, delight them, and engage with them in any way we can. For that, our team plays a critical role in managing every aspect of our business, our products, our consumers, and our partners around the country. This is how, together as one team, we will achieve a smoke-free Bulgaria in the future. Един екип не би постигнал целите си, ако не залагаше на важните за прогреса на бизнеса ни ценности, а това са честността, справедливостта и уважението, които са в основата на всяко наше бизнес решение. 2023 година е една прекрасна година. Страхотни резултати, благодарение на чудесният екип, който имаме. Убедена съм, че до 2030 година България ще се превърне в страна без тютюнев дим. Това се дължи на добрата ни колаборация, на това, че ценим качествата си, че работим като едно цяло. Всеки един от нашите хора знае целите, които трябва да постигне, на къде трябва да върви и има качествени измерители за успеха. Вярвам, че 2023 ще бъде една прекрасна година за екипа на Филип Морис. Работим неуморно, за да изградим работна среда, в която хората ни се чувстват приети, ценени, обгрижени и в която имат всички необходими средства, за да направят себе си и екипите си успешни. Само така ще продължим да правим история заедно. Горди сме с постигнатото през последните години и получените награди и сертификати за най-добър работодател и равностойно заплащане за труда на всеки. В Филип Морис България вярваме, че прозрачната комуникация и приятелският разговор са в основата на успеха. Любопитни сме, търсим обратна връзка от потребителите, партньорите и колегите си. Така заедно в един многообразен екип създаваме бъдеще, което си заслужава да споделяме. Какво означава да си креативен? Да си креативен не означава само да имаш добри идеи, а да успяваш да ги реализираш, като вдъхновяваш хората около себе си. Затова ние сме екип от таланти, които работят заедно, развиват се заедно, за да може компанията да бъде по-успешна. Това е компания, в която можеш да разгърнеш своя потенциал и да не спираш да надграждаш. В Филип Морис България направих първите си професионални стъпки като стажант и днес вече 2 години съм горда да бъда част от този вдъхновяващ екип. Yes, we strive for excellence and we are agile in our ways of working and humble enough to acknowledge that we do not have all the answers. Qualities like agility and flexibility help us grow in a unique multinational environment, endorsed by an internal culture of collaboration and mutual support. Вътрешната трансформация, през която преминава компанията ни в последните години, включва няколко основни теми. Първата и най-важната е свързана с намаляване на вредата. Намаляване на вредата за нашите потребители, за обществото като цяло и за околната среда. Основна друга тема е интегрирането на кръговата икономика в разработването на нашите продукти. Именно това виждаме ние като устойчивото развитие на компанията за бъдеще. И именно това устойчиво развитие е част от целите на всеки един от нашия екип. Потребителят е в центъра на всичко, което правим. Като екип, който ежедневно работи, за да подобри изживяването на потребителите ни, взимаме решения базирани на обратната връзка, получена от клиенти и служители, както и допълнителен анализ на вътрешни данни. В компанията ни съществува единен процес, който обединява обратната връзка от служители и клиенти и така постигаме непрестанното подобряване на услугите и продуктите ни. В центъра на нашата вселена са потребителите ни. Ние постоянно се стремим да се усъвършенстваме, като отразяваме техните препоръки и желания. Всичко това го постигаме чрез прекрасния ни сърдечен екип. Именно екипът ни е двигателят към тази историческа трансформация. Всеки от нас ясно осъзнава каква е ролята му в изграждането на бъдеще без дим.